Какво става? Кажи сега, аз срещам тук този господин, че работеше за мен по центъра на Пловдив. Из целия Раковски твърди, че му дължа пари, а има надвнесени в банковата му сметка 20 000 лева, дадени от мен на него по банков път. И той е напълнил Раковски, че не си плаща. Кажи нещо в твоя защита. Има ли 20, има ли 50, не, 100 000 лева, има ли преведени на твоята сметка да назад? Не знам къде да си. Виж си сметката. Ти не ги ли изхарчи? Можеш ли да говориш за Раковски глупости, че аз не плащам? Какво съм говорил? Кой каза, че съм говорил? Ще ти кажа този Жоро, 10 човека от Раковски са ми казали. Примериш ли преведени по банков път 100 000 лева? Не знам къде да си. Ти не си гледаш банковата сметка? Не. Виж си, защото ако не видиш, аз ще видя и ще запорирам. Не те ли е срам да говориш, че ти избяга и не си довърши плочата последната и дода на хората? Не те ли е срам да говориш глупости? Виж как Господ насреща и сега те трепери гласа и ти лепне непцето и се учиш какво да ми отговориш. Гледай хората в очите и кажи: Бождаря крадец или ми е превел парите. Ето ги хората, аз гледам хората в очите. И какво искате да кажете? Кажи: Бождаря крадец има да ми дава пари или той ми е превел 100 000 лева в сметка. И аз не съм платил на хората си. Ето, имаш възможност, аз ще го кача веднага. Каквото кажеш, ти ще кача. Нали, кажи, как може аз да ти платя парите? Повече отгоре ти платя и ти да не дойдеш.